Министерство на образованието и науката представя филма «История» на разказаните истории на българите. Успелите българи от миналото и настоящето, които ни правят горди. Не всички истории в този филм са с висока художествена стойност, но всички истории са с висока емоционална стойност, безценни за съкровищниците на българската памет. Всички са преживени от нашите ученици, студенти и преподаватели зад граница. Когато учиш чрез преживяване, то остава в съзнанието на идните поколения. Представяме ви един вдъхновяващ филм, открит урок по национална гордост. Неразказани истории от Австрия. Мирчо, да те пратя да ми вземеш цигари, 2 пакета. Върви бързо, Арда. И Милчо отива, Панчо през цялото време пише, поправя баба му, дядо Моли, поправя му, свири. И вика, Милчо, аз се връщам, в едната ръка държа 2 пакета и стотинки рестото, нали, седи и чакам. Виждам същата поза, той седи и поправя, почти не го вижда, също пада. 2 цигари още стоят, седи и само така леко си отделя главата и с котрето почва да рови в стотинки и вика: аз си вярвам да не сте излъгали! Филмът за големите и малките неща разказва за приемствеността в музикалната фамилия Владигерови. Днес внуците на великия композитор Панчо Владигеров са емблематични музиканти в културния живот на Виена. Искал ли сте да го нарисувате? Това са го нарисували други художници. Виждам, че малко съм работил. Да. Не знам дали ще има още години, дай Боже да има, за да мога да си изразя това, което аз разбирам като изкуство. Като гледаш една картина или една рисунка, да ти настръхва космите на ръката. Професор Стоимен Стоилов е от Варна, но заминава за Виена преди 30 години след изгаряне на ателието му. Там продължава да рисува, като вплита останки от обгорелите си картини в нови творби. Носител е на редица международни награди, сред които Хердерова награда. Нашите сънародници в Грац и Клагенфурт са посланници на България. Чрез музикалното образование обогатяваме българския език. Неразказани истории от Бразилия. Книга «Българските стъпки в далечна Бразилия». Автор Даниел Методиев. Неразказани истории от Великобритания. Двуезична книга за Иван Станчов на български и на английски език. Автор Снежина Мечева. Преводач Надежда Григорова. За приноса на рода Станчови за оформянето на Иван Станчов като благородник, филантроп и дарител. Всичко започва от една снимка. Тази снимка не предизвика да разплетем една невероятна история. Една малка частица от българското минало, която не се изучава в учебниците по историята. Първото нещо, което може да се, че цар Фердинанд е бил градателство, за да участва в 8-я международен конгрес по орнитология. Съвременните български учени в Оксфорд. Как започнете да се занимавате с науката? След като завършиш докторат, казва се пиещи на английски, трябва да задушиш сертация и учиш сертация в някаква тема, да откриеш нещо. И моята тема беше за защо хората правят грешни решения.
Защо свират синони, валки и болелец? Неразказани истории от Германия. Софийски университет. Светът по това време се дели на социалистически изток и капиталистически запад. Български плюс народни танци, история. Съвременни български музиканти в Фрайбург. Неразказани истории от Гърция. Учители и ученици на училищата изследват творчеството на Стоян Донев, Христина Келеди Донева, Анатолий Георгиев, Мартин Кръстев и Светлин Василев. Петко войвода. Един български войвода, герой на два народа. Морско синьо. Валери Петров. Σαν να είναι από νάιλον. Έτσι είμαστε εμείς. Διαφανείς. Δεν μπορούμε να κρύψουμε τίποτα από κανέναν. Και εσύ? Мощите на Иоанн Рилски на остров Тинос. В този член няма да се фокусираме толкова върху аспектите, свързани с самото историческо събитие, а ще се опитаме да използваме това историческо събитие, за да покажем, че хората, независимо от границите, се сближват, общуват и обменят идеи помежду си в широка мрежа. Тази огромна ябълка Тракия с всички, как да кажа, стереотипно умислени като гръцки атрибути, с тези антични моменти в украсата, с поличката, бялата и така нататък. Гръцко издание на стихосбирката на българската поетеса Аксиния Михайлова с очите на ангели, затворени в приют. Неразказани истории от Испания. В прозренията на учения Иширков се разкриват най-вече в задълбочеността му като автор на над 220 уникални по своя характер публикации, от които 25 книги, монографии и първият учебник по биография на България академичен на 6 европейски езика. Близо 1/3 от неговите научни публикации са посветени на проблеми, свързани с защита на българските национални интереси, чрез доказване на българската идентичност на населението в Тракия, Македония, Добруджа и Моравия. Интерактивна карта за стъпките на писателя Димитър Димов в Испания. Видят как искат да стане като седем ответ, да не разбираме нищо и да се подчиняваме към всички други, да стане нещо, което роб. И нали, ролята на църквата тогава и била и хората да се подчиняват към нея и така да няма войнове. И сега сме да изгледат това с интерес, защото ние предаваме някаква информация. Pórtico del sur de Tenerife, es decir, la vanguardia del sur, está predestinada a producir una reacción en cadena por todo el litoral sur de la isla de Tenerife. Джеймс Велков, роден в България, но живял през целия си живот по света. Предприемач, учен, филантроп. Построил 2 града на незаселения до тогава остров Тенерифе – Гуахара и Табайба. Неразказани истории от Италия. Италианската кралица Елена Савойска, по инициатива на която в Рим била създадена болница за лекуване на сънна болест. По-късно наречена Иван Раев, а пред входа и бил поставен негов бюст. Рим. Вечният град.
Когато погледът ти прелети над куполите и камбанариите на старите църкви и палати, историята започва някак да те дърпа, търсейки отговори на многобройните въпроси, които заливат мисълта. През 2024 година се навършват 350 години от смъртта на трима така много изявени български католици. Интересното е, че наистина умират в една и съща година. Това са Петър Парчевич, Филип Станиславов и Петър Богдан Бакшев. Първото българско светско училище, създадено преди 400 години в Чипровци. Усещане за принадлежност е филма, създаден от Българското неделно училище Асен и Илия Пейкови в Рим и студентите от университета Ориентале в Неапол, които хвърлиха светлина върху историята на училището в Чипровци. Систематизиране на българската библиотека на професор Рикардо Пикио, италиански лингвист и славист. След като сме прихвърлили рисунката на иконата върху основата, започваме нейното цветово изграждане. Образът, който избрахме за нашия мини-курс да реализираме, е икона на Света Богородица Умиление. Казвам се Александър Николов и съм преподавател в Софийския университет Свети Климент Охридски. Преподавам дълги години средновековна история на Европа и на България. А сега се намирам в сърцето на кампания, в станалото вече много известно селище Челя ди Булгария. България в страниците на архивите на L'Osservatore Romano. Атанас Далчев, вечер. Аз брадя сам из улицата, бавно зад по кривите, като тях червена догаря нейде вечерта на запад. Любомир и Атанас Далчеви попадат в Рим, Италия, за да се приобщят към нейното художествено наследство. Любомир Далчев завършва Академия ди Беле Арти, рисувайки и пътувайки из Италия и цяла Европа, за да изучи най-съвършенните образци на световното изкуство. Атанас Далчев също пътува из Италия, учи усърдно италиански език, запознава се с големите италиански поети и писатели. В Италия сте си направили вашия български остров. Да. С това, което бихте искали. Прекрасно сте го направили. Така се откри пътя ми към света. Веднага пристигна от Съединените щати, от най-стари университет в столицата на Съединените щати, да направя разпятие за ултара на криптата в Джорджтаун. Неразказани истории от Кипър. Издаване и представяне на електронна книга за професор Иширков. Неразказани истории от Молдова. Неразказаните истории на българите от Кайраклия. Георги Калинков, бесарабски българин, роден в село Твърдица, Молдова. Политик, държавник, кмет на град София от 1918 година до 1920 година. Съдия, дипломат, доктор по право, пълномощен посланник на България в Румъния, в ранг на министър. Реферат за живота и делото на Димитър Иванов Горгоров, учител, създател на музея в родното си село Кортен. Неразказани истории от Нидерландия.
Николина Сиракова представя българската бродерия в Нидерландия. Неразказани истории от Обединени арабски емирства. A massive project by a large team of Bulgarian specialists, with chief architect Dimitar Bogdanov. Typical motifs, colors, shapes, and architectural elements are an invariable part of the exterior and interior of the building. In 1979, the project won an international competition for the building design. Конкурсът беше обявен в 79-та година есента. Един колектив около 20 души работехме на него усилено. Правеха се огромни макети в едно към 100, може би беше. В крайна сметка големия шейх с бастунчето посочи нашия проект, защото имаше имаше и класика в него, имаше един образ, който беше подходящ за техното разбиране. Неразказани истории от Румъния. Добър ден, деца! Да приветстваме днес нашите гости. Имаме в нашето училище гости от Методическия университет, студенти, които изучават български език, трети курс и които са дошли да снимат за Йордан Ловко един филм. Съм се Моника, аз имам един въпрос. Кой нас тези някой сече? Чел съм, гледал съм, чел съм Баща и син, Серафим, Пожицата, По-малката сестра. Здравейте, деца! Аз съм Октавиан. Как сте? Радвам се. Знаете ли защо вашето училище носи името на Йордан Йовков? Да. Заповядай. Защото Йордан Йовков е работил в нашето посолство. Неразказани истории от Сърбия. Неразказаните истории на българите в Сърбия. Български епопеи. Съставител Румян Русев. Фонетични особености на говора, събрани народни песни, приказки, пословици, легенди и обичаи от двете страни на границата ни с Сърбия. Неразказани истории от Турция. 13 цариградски българи в началото на 20 век са съоснователи на футболния отбор Галатасарай в Истанбул, като първият капитан на отбора е българин. Неразказани истории от Украйна. Изследване на български обичаи в Украйна, като Божа брада и Енювден. Съдбата се разпорежда така, че книгата, съдържаща 250 български народни песни, записани от Сергей Цветко през 20-те години на миналия век, виждат бял свят едва през 2005 година, благодарение на академичното издателство Марин Дринов. Неразказани истории от Унгария. 1100 години след смъртта на Методий, през 1985 година на някогашния остров Зала е открит паметник, който пази споменът за създателите на първата славянска писменост, монасите и покръстители Кирил и Методий. Аз се казвам Женка и уча български език в училището в Шармеле. Неразказани истории от Франция. Учих
2 години в училище, българското училище в Париж. Когато завърших, почнах да работя като илюстратор. Хората, които не знаят кои са трябваше мина, те са едно момиче, които аз рисувам от сега 8 години. Беше важно да се казва Мина, защото тя ми е прабаба и всъщност за мен беше важно и да покажа, че съм от България, че имам култура и история, която е свързана с България. Френското семейство Патрик и Клодин Мосе, които по сърце, душа и менталитет наричат себе си българи, са създатели на асоциация Доверие България, Комитет за побратимяване Лавал Ловеч. Книга България, френска хроника 1841-1913 година с автор Васил Василев, посланник на инициативата и председател на Общобългарски комитет Васил Левски. Изследвания от близо век на отразяването на българската история във френския вестник Илюстрасьон. Неразказани истории от Хърватия. 30 години по световните сцени, над 80 роли, награди и световни турнета. Онези, които обичат опера, го разпознават веднага, щом чуят гласа му, но малцина любители на оперното изкуство знаят, че известният драматичен тенор и вокален педагог на Загребския народен театър Стоян Стоянов е българин. Неразказани истории от Чехия. Ще ви питам въпрос, ако вие ще пробвате да отговорите. Искам да отговорите къде ръкава. Добре, къде мислите, кой град на България мислите, че съм аз? Къде съм се родила? Книга Забравени и преоткрити с автор доктор Красимира Мархолева. Неразказаните истории на българите оживяха в Букурещ, Комотини, София, Виена, Саарбюркен. Един от тези спасени евреи, Рахамин Шекерджийски, се превръща в светило на фармацевтичната наука, откривател на над 80 лекарствени продукта, които днес ежедневно се ползват от хората по целия свят. Дори и от участниците в експедициите до Антарктида. Така едно спасено дете спасява хиляди други хора. Аз нямам детство, но имам силата, благодарение на приятелите, на колегите, да преодолея трудностите и сега с пълна сила гледам да дам на България, на хората, това, което те направиха за мене. Мисля, че колкото да живея дълго, не могат да се отплатят. Всички трябва да бъдем взаимни, всички трябва да си помагаме. Най-важно е общуването. А за да общуваш, трябва да си толерантен. Щастлив е човекът, който знае какво да запомни от миналото, на какво да се наслади от настоящето и какво да планира за бъдещето. Министерство на образованието и науката представи филма «История» – неразказаните истории на българите. Видяхте неразказани истории за наши предци и съвременници с голям принос към културата и прогреса на нацията ни. Целта беше да съпреживеем тези истории, да ги запомним и да ги съхраним в националните архиви за идните поколения. Благодарим на всички ученици, студенти и преподаватели за труда им, който ще остане в аналите, за да помним и да разказваме заедно. Национална програма Неразказаните истории на българите. Следва продължение.